Дами и господа, Национален инициативен комитет, който ще подготви учредяването на гражданско непартийно движение Модерна България, ще бъде обявен публично и представен на 24 юни. Утре е това, от 12 часа в Центъра за култура и дебат Червената къща. Движение Модерна България е радикално нов тип гражданско движение, организирано по нов начин като непартийна гражданска мрежа, без централно ръководство, без еднолично лидерство, по модела на чайното парти. В Америка придобил силно политическо влияние в Европа. Има такива граждански листи, които през последните години спечелиха солидни позиции в местната и националната власт в редица европейски държави. Словения, Полша, Германия, Финландия, Литва и други. Тук са двама представители на тази инициатива, Борислав Цеков и Добромир Джиков. Казвам ви добре дошли. Казвате, че е организирано по нов начин за България, господин Цеков, това движение, по модела на чайното парти. Не знам дали това е правилен превод, чайно парти. На български не звучи толкова добре, но вие като американски възпитаник знаете, че в Америка това си има една историческа стойност, чайното парти като... Бостонското чайно. Добре, кажете ми, какво е различното? Защо смятате, че това е успешно? На първо място казваме, че е ново за България като начин на организиране, защото ние се обединяваме една голяма група организации, граждански структури, активисти на наистина хоризонтална основа. Това няма да бъде иерархично, няма да излъчва централно ръководство и лидер. Как ще взаимодейства? Ще взаимодействаме на базата на конкретни принципи, които са заложени в един граждански манифест. И тези конкретни принципи не са просто ценностни, не са някакви общи пожелания, а един конкретен набор от мерки. Искате да поставите политическа цел, смяна на системата. Как ще постигнете без структура, без лидери, без организация? Как ще стане това нещо? На базата на тази мрежа от граждански организации. Точно в този смисъл Движение Модерна България не е проект. То е една реалност, защото всяка от тези структури, ето както при господин Джиков във Варна, така и в Стара Загора, другите градове, това са реални, съществуващи, автентични организации, разнокалибрени, има и читалища, но има и широки обществени структури, които са се явявали на избори, местни, спечелили са листи и по този начин ние ще вървим напред. Но ние имаме една по-голяма кауза, да се отвори изборния процес към гражданските структури, към гражданското общество, което значи граждански листи и в местни, и в национални избори да се издигат с подписка. Както вече стана в много държави от Западна Европа, които вие споменахте, а също и в Полша, Литва, Словения. Това е много добре, защото има много хора, които са вън от партиите. Има гражданска енергия отвъд партиите, има хора, които искат участие, представителство, но не искат да са подчинени на партийността в лидер. Господин Джиков, вие сте били така избран за районен кмет в Варна, точно като от гражданска листа, като граждански кандидат, нали така? Мажоритарно избран, но като независим човек, който не е член на партия. Подкрепен от две политически формации. Едната местна политическа формация, другата национална. Говоря към 2007 година. Но в смисъла на проекта Модерна България ние го приведохме в действие на сегашните местни избори, тъй като показахме, че може граждани, обединени, разбира се, с юридическата конструкция на една от партиите, успяхме да получим представителство в общинския съвет. Имате апетит към следващите избори, появиха се обаче не една и две нови формации претенденти. Партийни, Меглена Кунева, Слави Бинев, бившия военен министър от НДСВ Цонев също формира партия току-що. Появяват се нови субекти, които заявяват желание и апетит да участват на другите избори. Защо смятате, че вашия тип, вашия подход има повече шанс? Дали това е демонстрация на апетит? Ние искаме да вложим обществената и гражданската енергия в нещо позитивно. То не може да е задължително само чрез участие във властта. Хората искат три неща. Контрол на разходите, прозрачност на вземане на решенията и отчетност. В този смисъл мисля, че ние може да го постигнем дори взаимодействайки си с традиционните партии. Вие винаги сте бил либерал, господин Цеков, горе-долу това ви е ценността и възгледите. Това ли са възгледите на общо казано на това сдружение? Като цяло това са хора с активна позиция, които наистина вярват в идеята за гражданския контрол. Аз мисля, че тази идея няма цвят и в този смисъл и Движение Модерна България е по-скоро една обединителна платформа, обединена за действие. И ще ви дам няколко примера от този конкретен набор от иновативни, бих казал, конкретни мерки, които утре Националния инициативен комитет ще оповести, защото амбицията на Движение Модерна България е да работи за смяна на системата, за смяна на модела на управление.
За всеки нас, като граждани, за всички граждани е важно дом, работа, как си плащаме кредитите. И всички партии, всички политически сили дават своите отговори, предложения, алтернативи. Но виждаме, че все нещо не върви. Влязохме даже в Европейския съюз и няма качествена промяна. Има много добри намерения във всички партии, но в крайна сметка живота не се променя. Не постигаме това, което очакваме. Какъв е отговорът? Според нас, според тази среда от движение Модерна България, един от съществените отговори е именно липсата на контрол върху властта и на местно, и на национално ниво. Механизми за контрол, ефективен. И аз ви давам веднага три конкретни примера, за да го унагледим. Като говорим, да речем, за съдебната власт. Много се говори за реформи. Промени в Конституция, Европейска комисия, закона се променя 1000 пъти. Се говорим за реформа. Ние предлагаме, движение Модерна България, в своя манифест за смяна на системата, една много радикална, но ефективна мярка, която ще позволи да се даде повече публична отговорност на магистратите. Какво имам предвид? Нека назначаването на административните ръководители в съдебната власт, от районното до високото ниво, да се прави, както до сега от Висшия съдебен съвет, професионални качества и критерии, но заедно с това да назначеният вече магистрат, административният ръководител, да бъде подлаган на публичен вод, плебисцитен вод, както го има и в Америка. Да или не. Няма състезание между кандидати, няма политизиране на избора, но има възможност на гражданите да кажат този магистрат става или не става. Тоест вече номиниран е определен да минава през едно гласуване с да или не. Само да или не, което ще бъде от една страна потвърждение на умандатяване. Всички граждани гласуват. В съответния район. Ако става дума за ръководител на районен съд, в съответния район. За по-големите, на по-голямото ниво. Това е една мярка за граждански контрол. Говорим за отваряне на изборния процес за граждански листи с подписка. Говорим и най-после за отзоваване на съветници и депутати. Ще да ви питам, видях, че имате това заложено. Как си го представяте, господин Джиков, това отзоваване? Не е ли противоконституционно? Хората си дали гласа за някакъв депутат или съветник и изведнъж се берат 5 човека и го отзовават. Не са 5 хората. Предложението ще бъде основано на броя на избиратели със съответната подписка, за да почне процедура. Импичмента го виждаме и в Съединените щати. В този смисъл аз мисля, че... там е в рамките на избрания парламент, на Конгреса. Ако говорим за съветници, пак от избирателния район да могат хората постоянно да контролират. И двата мандата, един като мажоритарен кмет и сега като съветник във Варна, ние сме спечели с идеята за местни референдуми, за допитване до хората, за прозрачност и за работа с гражданските структури. Тази идея за отзоваване на депутати е много популярна. Не имаше издигнати през годините неведнъж, но аргументите против са ясни. Ще съберат лобисти, корпоративни интереси, хора с пари, ще платят на някой да направи подписка да го отзоват. Тъкмо затова ние предлагаме конкретен механизъм. Наистина до сега имало е в политическото пространство пред такива предложения, но само по принцип. Последните 2-3 години обаче в редица държави има развитие на тази идея, защото идеята за отзоваване някога е характерна била за тоталитарните общества. Но и в Америка, Канада, Великобритания последните години се въвеждат конкретни механизми и движение Модерна България сега предлага нещо, което е в 3 стъпки и гарантира точно това, че не могат нито лобистки, нито нечисти интереси да се намесят, нито пък едно мнозинство да се саморазправя с опозиционен депутат. И това става така, според нас. И ще го предложим с много конкретни законопроекти. Първо, подписка, разбира се, определено число, които инициират процедурата граждани. При наличие на някакъв тип простъпка от съответния съветник или депутат. Или пък напускане на партийната група, парламентарна, съветническа, с която е избран. Втората стъпка – съгласие от политическата сила, която го е издигнала. Това е вече гаранцията, че управляващите не могат да се разправят с депутати от опозицията. Толкова трябва да е голяма простъпката, че и самата партия да каже, вижте, нека да го подложим на публичен глас. И тогава се отива вече на публичното гласуване, където, за да бъде отзован, той трябва да получи по-малко гласове от тези, които са били необходими за избирането на един депутат или съветник в съответния район. Това е механизъм конкретен, който предлагат. Необходими ли са конституционни промени за това? Това е въпрос, който ще се обсъди. Моето лично мнение е, че това може да се постигне и без конституционна промяна. Според на избирателната стана само. Да, но разбира се, ние ще обсъдим и ще организираме по-широко обсъждане с конституционалисти през есента на нашата национална среща, когато да представим и конкретния законодателен проект. Вие учредявате утре Модерна България. Така да се каже, официално излизате на терена. Какви са ви отношенията с другите политически играчи?
Говорите ли вече с другите партии, тези в парламента, тези извън парламента? Какво е любопитството към вас? Все още не сме разговаряли на тази основа, но през годините, в които сме работили, тъй като аз не съм прескачал от партия в партия, и такива са повечето хора, които се чувстват само употребени по време на кампании като изразители на граждански интерес, те така или иначе ние запазваме нашия неутралитет и няма да бъдем в единия или в другия край на политическия спектър. Кризата в пряката демокрация, аз искам само да спомена тъй като нашата гражданска листа е член на Европейската асоциация на гражданските листи. Тя е със седалище в Италия. И те имат изключително големи успехи и на изборите за провинциален съвет и на изборите за общински съвет на Рим, точно с обединение на граждански структури. И в тази колко изкараха там? Колко съветници вкараха? В провинция Рим имат 3 съветника, имат 5 съветника в Общинския съвет на Рим. Говоря провинция Лацио и един, който инициаторите, господин Джилберто Кашани, той отговаря за външно-икономическите връзки на регион Лацио. Там кризата в пряката демокрация, ниската избирателна активност, преодоляването на купения вот, там го няма, разбира се, но за да можем да изкараме хората, да затворим устите на политиците и да могат хората да повярват, че наистина това зависи от тях. Господин Цеков, вие подкрепяте госпожа Кунева в издигането и за президент, работи към кампанията. Тя също претендира, разбира се, как ще направи партия, за подобен тип организации. С цяло гражданска, с много експерти, с хора, които дават алтернатива на модела. Това вече е минало, действително, и аз пък и много хора от тези организации, които сега се обединяват Движение Модерна България, бяхме в основата на издигането и сме автори на формулата граждански кандидати и гражданска кампания. След изборите госпожа Кунева тръгна по друг път, тя си прави партия, лидерска партия с всички последващи от това резултати. Така че не ни е общ път. Какъв е интересът към това нещо? Идват ли хора на вашите сбирки? Има ли любопитство към такъв проект? Защото обикновено хората и без това са толкова политически цинични и отвратени от политика, от партии, че едно такова малко по-странно животно политическа сцена може да им привлече вниманието. Според нас не само може, това ни окуражи да го правим, защото това не е хрумване от последния месец. По тази идея за гражданско участие всеки в своята леха е работил през годините, но в последната година, когато се опитахме да обединяваме такъв тип структури и водихме разговори, видяхме, че има такава енергия. Проведохме регионални форуми, посещавани от много хора и това, което, знаете ли, привлича най-много активни хора, е, че няма да имат един началник. И че ще бъде максимално включващо, защото това ще бъде първата организация, такава ни амбицията, не го казвам самохвално, това ще бъде процедура, която ще взима решенията си чрез вътрешен референдум. Не като анкета, не като допитване, просто което после някакъв орган централен или лидер ще утвърждава. Процедурата за вземане на решение ще бъде вътрешен референдум, една затворена онлайн среда, в която всички регистрирани участници, 1005-15 хиляди, колкото са регистрираните, в уречения ден и час ще вземат решенията за акции, кампании и поведение на Движение Модерна България. И за всяка, понеже големия проблем обикновено е как се организира цялата дейност. И винаги възниква един апарат, който рано или късно заживява собствен живот и се капсулира. Да, и винаги се поражда подобен проблем. За да го избегнем, за да запазим хоризонталния характер, ние за всяка конкретна кампания, акция, поведение, действие ще избираме отделен организационен щаб, тематични говорители, така че да се дава... Защото, вижте, Движение Модерна България не е друго, освен възможност едни хора и организации, които са активни, им се чува гласа по места, да получат по-голяма чуваемост на национално ниво и да се поставят въпроси, които са вън от дневния ред на партиите в момента. Последен въпрос, колко учредителя, колко човека очакват утре на това учредяване? Представянето на инициативния комитет, който ще бъде заед с задачата на учредяването на Движение Модерна България, мисля, че от 80 човека. 80 човека. А колко организации, местни структури, какви са групите, които участват? Мисля, че са 60 местни организации. 60 организации, разнокалибрени, пак казвам. От цялата страна? От цялата страна. Ами добре, предстои да видим какво ще се случи. Желаем ви успех. Това е доста смел нов проект, различен модел на правене на политика, на включване на гражданите в политиката. Както казахте, вече има такива наченки в Европа и в Америка. Да видим дали в България се получи. И да завършим, че няма да стане партия. Нито на есен, нито на другите местни избори. Това е много важно също. Добре, но не трябва ли да се промени изборното законодателство или позволят да участват така? За това ще се борим. За граждански листки, издигани с подписки. Остава да видим дали това ще се случи утре учредяването на Модерна България. Ние продължаваме напред.